Не? Сега идва време за томбола. Имаме подаръци. Имаме подаръци. Какво ще даваме сега? Това е билет за Lord of the Rings in Concert, което е на 5 декември, което ще е зверско. Тоест, вие ще сте в Арена Армеец, гигантически екран, с филхармония, която, докато гледате филма, да ви спири на живо музиката от филма, която е уникално красива. Това ще е нещо ненормално. Наистина ненормално, даже доколкото знам вече билети почти няма. Значи, ето тук имате възможност при нас да спечелите. Как и трябва да стане това сметка, нещо? Ремец. Ами влезте на Facebook страницата ни, така, там ще намерите пост, как точно да се печелят. Тоест, лайквате, коментирате, шервате, да, може повече хора да участват. И следващата седмица ще изтеглим един билет за събитието, което пак казвам наистина уникално. Аз с удоволствие ще го посетя. Lord of the Rings ми е една от любимите книги. И също и филма така доста ми хареса. Уникално е, да. И като си има предвид, че ще има цял филхармония, която да изпълнява музика. Не, това ще е нещо уникално. Значи, не знам още от сега вече тръпки. Не знам дали сте забелязали, качихме от нашия профил едно видео, Прас го пуска също в началото на предаването, една реклама. Това наистина ще е някакво уникално събитие. Ако сте фенове на филма, на книгата, дори да не сте, ако отидете там, повярвайте ми, сигурно, както Миф си казва, ще настръхнете на 200%, защото представете си наистина една филхармония отстрани, всичките звуци, вие гледате на огромен екран филма и всичко това е озвучено до вас, на живо, на място. На живо, наистина уникално. Така че посетете Facebook страницата ни. Да, да. И facebook.com/africatvbg. Може да ни лайкнете, да ни съпортнете. Абсолютно. Намирате поста, четете там какво трябва да лайкнете, да шернете, да напишете коментар, каквото трябва там е написано и някой от вас може да спечели. Следващата седмица ще изтеглим един щастливец, който на 5 декември ще получи гати експириенса. Наистина, уникално. Така, и сега дойде време за Вие питате, ние отговаряме.